Кон Хари от град Ловеч ще тегли тежест от 2 тона. Хари е един прекрасен кон, бял жребец от град Ловеч, който ще тегли тежест от 2 тона за 3 минути на 30 метра. Виждате само каква мощ, каква сила показва този прекрасен жребец тук в село Варвара. Ние го виждахме в предишните серии, но сега вече тежестта е 2 тона и този прекрасен кон трябва да покаже своята сила и своята мощ и да вземе едно от първите места. Да се надяваме, че той ще стигне до финала. Да, няма проблеми, няма проблеми. Вече сме почти до финала и кон Хари от град Ловеч ще бъде един от финалистите, а може би и един от призовите места ще вземе наградата тук в село Варвара. Времето е 1 минута и 24 секунди. Кон Хари от град Ловеч измина разстояние от 30 метра за 1 минута и 32 секунди. С тежест 2 тона самият кон тежи 850 кг. Прекрасен жребец, публиката винаги се е радвала, когато този жребец участва тук на състезания във Варвара.